Здравейте, приятели! Здравейте! Казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 30 септември 2023 година? Ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Много неща са отминали древния Рим и древна Гърция, Византия, но България е тук. Къща от най-древната култура между всички европейски страни. Затова пазете я, казва руският филолог Дмитрий Лихачов. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Готови ли сте да подкрепите и да се включите в национална стачка, която да свали настоящата хунта в България? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката «Героя на свободата» ви представям лейтенант Дмитрий Холодков. Заместник командира на рота, лейтенант Дмитрий Холодков, попаднал под вражески артилерийски обстрел. Той преценил ситуацията и решил да атакува врага със своята щурмова група. По време на битката те успели да унищожат една бронирана машина, повече от 10 националисти и превзели 6 блиндажа. Врага отстъпил, оставяйки оръжията и боеприпасите си в блиндажите. Лейтенант Дмитрий Холодков и неговите подчинени успели да навлязат дълбоко в отбраната на противника, предотвратили артилерийски атаки по линията на маршрутите и организирали попълването на боеприпасите и евакуацията на ранените военнослужащи. Какво се случи по фронтовете на Украина на 30 септември 2023 година? В Запорожско направление противника продължава да атакува линията Вербавое – Ново Покровка. Руската армия отблъсква всички атаки. Боевете продължават и в района на Работино. Тук руската артилерия работи активно, пречейки на украинските въоръжени сили да продължат напред. В Южно-Донецко направление руските въоръжени сили се опитват да вземат инициативата. Те успяха да отблъснат украинците близо до Оружайное и имаха напредък североизточно от Приютное. В посока Артемовск обстановката остава напрегната. Водят се ожесточени боеве по цялата линия Кордимовка, Клешеевка, Андреевка. В същото време въоръжени сили на Руската федерация постигнаха успехи северно от Артемовск, където продължават да настъпват в района на Орехово-Василиевка. В Купенско направление се водят позиционни боеве по линията Синковка-Петропавловка. Руските артилеристи работят по групите и складовете на въоръжени сили на Украина в тила. Локални битки продължават при Ново Егоровка по поречието на река Жеребец. В Купенско направление загубите са до 20 военнослужащи, 2 автомобила, една артилерийска система М777, уреди М100Б и самоходна артилерийска установка Гвъздика. В Краснолиманско направление загубите са до 50 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 автомобила и гаубица Д-30. В Донецко направление загубите са до 430 военнослужащи, 4 бойни бронирани машини, 2 автомобила, артилерийска система М777, самоходна артилерийска установка КРАП и самоходна артилерийска установка Гвъздика. В Южно-Донецко направление загубите са повече от 120 военнослужащи, 2 пикапа, 1 артилерийска система М777 и самоходна артилерийска установка КРАП. В Запорожко направление загубите са до 30 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 автомобила, 1 гаубица М119, артилерийска установка FH70, 2 гаубица Д31, МСТА-Б. В посока Херсон загубите са до 40 военнослужащи, както и 3 автомобила. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха жива сила и военна техника в 102 района. Унищожени са още 3 склада с боеприпаси, 9 ракети Hurricane, 1 ракета HIMARS и 25 безпилотни летателни апарата. И от интересното, руснаците все по-често унищожават украинските изтребители. Те са открили нов начин, който им позволява да заобикалят украинската противовъздушна отбрана, пише репортера Юлиан Рьопкев, Билд Сайтунг. Става въпрос за използването на дронове Камикадзе Лансет. Само през изминалата седмица бяха унищожени няколко украински МиГ-29, които бяха на земята, а не във въздуха. В продължение на последните 8 дни руснаците многократно успяха да поразят цели, намиращи се на военните летища в Южна и Западна Украина. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 30 септември 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.